Преди да започнем с интервюто, една новина от последните секунди. Георги Иванов Гонзо тук ще потвърди, че Любко Петрович утре ще подпише своя договор като старши треньор на Левски. До мен обаче е наставникът, който изведе сега сините до победа срещу Пирин, Стойчо Стоев. Господин Стоев, вашето мнение за матча и с какво Левски превъзхождаше Пирин днес? Значи, преди да говоря за самия матч, преди това ще кажа нещо друго. А така, за сетен път се убеждавам, че в живота така има много по-значими неща. От това дали ще печелиш много пари, дали ще създадеш огромен имидж, има едно нещо и то се казва уважение. Уважение, което аз днес го изпитах. Изпитах го от футболистите, изпитах го най-вече от феновете. Така, това може само наистина ме радва. Доволен съм от това, което видях като уважение, като някаква връзка, която създадахме през това време, тъй като, както виждаш, още продължават. Не е лесно, когато един приходящ човек като мен, тъй като аз не съм свързан с Левски нито като състезател, нито като треньор. И тази година и половина аз почувствах наистина през цялото време необходимото уважение, което може само да ме радва. И така им благодаря искрено. Долавя много емоция и много тъга дори в вашия глас и във вашите очи. Да разбирам ли, че вие си тръгвате от Левски с повече гордост и с повече позитивни чувства, отколкото с повече огорчение? Разбира се. Аз и преди два дни на пресконференцията казах, че да, сигурно си има някаква горчивина в мене и това е нормално, но аз си тръгвам наистина с горно вдигната глава, удовлетворен от работата, която свършихме през тази година и половина, тъй като само аз и спортният директор Георги Иванов, естествено и футболистите знаехме през какви трудности минаваме постоянно, които така не се афишираха и не го афиширахме и в медиите, но преодоляхме всички трудности и така се умяхме така да се класираме за Лига Европа, което беше и целта. Мисля, че оставам един не лош отбор, има основа. Надявам се така следващия треньор да го доразвие. Точно след като казвате, че целта беше изпълнена, дали не мислите, че може би вашата честност и вашата откритост спрямо проблемите на Левски в края на краищата не беше определяща за това да загубите работата си в края на краищата? Възможно е, но не искам да се връщам. Разбирате ли, аз знам, че във времето това, което е било негативно, просто ще изчезне от главата ми, ще останат само хубавите моменти. Така, радвам се за тези хубави моменти, тъй като не бяха малко и така, с удоволствие така, в бъдеще ще ходя на мачовете на Левски, така да, тъй като малко или много, аз съм много свързан с тези момчета. Пак казвам, година и половина не е малък период от време, в което бяхме едно цяло. Бяхме едно цяло и то и в трудни, и в добри моменти. Постоянно се подкрепихме и може би това дава и силата на един треньор. Може би това прави и треньора по-добър, когато имаш момчета с характер, с качества, които всеки един момент знаеш, че няма те преодолеят. Ясно, че във футбола ще има и загуби, и победи, но като цяло бяха едни хора, най-вече хора говоря, с които беше за мен удоволствие да работя. Казахте, момчета с характер, те показаха такъв характер и днес и наистина няколко думи все пак и за мача, победа в последния вид в бой начало на Левски. Да, то беше по-скоро колкото да узакониме това второ място, тъй като имаше... имаше някаква теоретична възможност, евентуално, ако загубим всички мачове до края, нали, това беше просто една теоретична възможност, която въобще не ни минаваше през закъла. Малко ли много, със сигурност имаше някакво напрежение в момчетата от факта, че си отивам. Това няма как да се избегне и аз го знаех, но исках този последен мач да съм с тях. Аз настоявах този мач да съм с тях, за да аз да им се отблагодаря и естествено те към мен.
И за финал, готов ли сте веднага за ново предизвикателство или имате нужда от малка почивка преди? Честно мисля в момента само за почивка. Със сигурност така, ще дойде момент, където ще продължа някъде кариерата си. Благодаря ви, господин Стоев. Желая ви успех. Стойчо Стоев, много емоционален и доволен от успеха над Пирин, естествено, но той благодари на своите футболисти за характера и за себераздаването. За сега се разделям от Судон Христо Ботев и очакваме след малко играча на мача.